Здравейте, добре дошли. Много се радваме, че сте толкова много. И всъщност това, че сте толкова много, прави отговорността на менторите, които ще сядат последователно пред вас, много голяма, защото тази музикална лаборатория има една единствена цел и тя е, като излезете днес след 2 часа от тук, да бъдете много вдъхновени, много мотивирани и да знаете как се прави хит. Тино и Моня се смеят, но се надявам, че ще постигнем поне половината от тази предварително поставена цел. Заповядайте. Ето, заповядайте. Така, в началото искам само малко техническа информация да дам. Тази музикална лаборатория е разделена в 3 панела. Всеки панел има 2 ментори. Единствено първия панел е с 3 ментори. След малко ще ви ги представя за тези от вас, които не ги познават, въпреки че се съмнявам, че има такива. Искам да ви кажа също, че тази година конкурса New University Talent се прави за 3-ти път и с финансовата подкрепа на Столичната община, програма Култура се финансира. Също имаме партньори в лицето на радио Enjoy, което ще излъчва песните на победителите и на тези, които са сред финалистите, както и музикалния лейбъл Muse, който е партньор от първото издание на New University Talent. Тази година с тях надграждаме. Това е едно събитие, което за първи път правим с тях, но имаме намерение да направим и Music Camp, което, ако следите нашите социални мрежи, ще разбирате кога, как ще се случва. Сега искам да представя менторите в първия панел, който се казва "Как се прави хубава песен". Доцент Ангел Заберски, който всички вие познавате. Той е пианист, аранжор, композитор, преподавател по пиано и хармония и импровизация в Нов български университет. Само преди дни завърши първия му майсторски клас с заглавие "Привилегировани да импровизираме джаз". Изключително успешно. А сега пък вие имате този шанс, без да сте негови ученици в майсторския клас, да зададете всички въпроси, които ви хрумват. Даже и не музикално. Свободни сте, значи. До него е почетен професор Етиен Леви. Певец, пианист, вокален педагог, носител на множество награди, жури в 1001 конкурса в България и по света. Публиката на капките, предполагам, че още страда за неговата липса като вокален педагог, но пак сега е пред вас и можете и него да питате за каквото се сетите. До мене Ангел Проданов Ачо. Ачо, това е съвпадение, е победител в първите 2 музикални формата на New University Talent. И сега ще ви кажа защо в първите 2. В първия спечели със собствената си авторска песен "Ехо", като композитор, текстописец, изпълнител и аранжор. А във второто издание всъщност е част от песента на победителката Лудос, Емили Димитрова, която също е при нас. Ачо беше нейн аранжор. Нали така? Да. Ачо е завършил анимация в Нов български университет, но фокуса му последните години е в областта на музиката. Сега, понеже ми се иска наистина да зададете всички въпроси, които ви хрумне, докато се притеснявате в началото, аз ще задавам въпроси на менторите, но това не значи вие да вдигате ръка, да ми казвате, че нещо не съм попитала и вие да питате. Накрая искам да ви кажа, като свърши и третия панел, да ви помоля да останете за още 2 минути в залата, в телевизионното студио на Радио-телевизионния център. Тук ще видите един QR код на екрана. Има анкета, която се попълва за 1 или 2 минути, в която ще кажете кое беше адски кофти в тази лаборатория, кое не ви хареса, кое ви хареса, за да го направим така, че до година да сме още по-добри. Ами да започваме. Първият ми въпрос е към доцент и професор, почетен професор. И въпросът ми е, нека да започнем от негативното и да вървим към позитивното. Моля ви, кажете, коя е първата грешка, която младите автори правят, когато пишат песен? Доцент Заберски. Вие, да. Коя е първата грешка, която правят младите композитори, когато започват да пишат първата си песен? Аз не мога да отговоря на този въпрос.
Не знам коя е първата грешка. И защо въобще трябва да има грешка? Ако въпросът е малко философски, така ми се струва. Дръзвайки да правиш подобно нещо, ти не тръгваш с мисълта, че ще допускаш грешка. Освен това, човек е и музикант е устроен, и тези млади хора, сядайки да правят нещо, те тръгват с нагласата. Надявам се, че ще направят нещо смислено и хубаво. Нека се допускат грешки, разбира се, но ако се допускат грешки, може би за тях трябва да се мисли на един по-късен етап, когато песничката или песента е създадена. Каква грешка допускат? Добре, нека Етиен, ако през това време е готов Аз мисля така, не бива да се тръгва с нагласата, че видите, дали аз вече допускам грешка. Няма грешка, стреляш в... Това е един океан, ти се фърляш в него, а пък кой е този, който ще оцени, кой е този, който ще съди, дали има грешка или не. И това не знам. И това не знам, наистина. Професор Леви. Мога ли да те помоля още един път да прочетеш въпроса? Имам нещо предвид. Добре. Коя е първата грешка, която младите автори правят, когато започват да творят песен? Ето това ми не прави впечатление, думата младите. Грешки правят не само младите. Искам да кажа, че различните поколения, поне аз имам доста сериозен поглед, защото съм от една по-друга генерация, което не ме прави ретро, нито ме прави устарял, защото възрастта не е важна. Важен е състоянието на духа. Това е. И начинът, по който един творец мисли. Моята мисъл е такава. Съгласен съм с доцент Ангел Забелски. Човек не бива да тръгва с нагласата за грешка. На първо място искам да кажа, че изкуството в всяка негова разновидност не може да бъде обективно. То е субективно. Въпрос е на гледната точка. Това, което на мен ми прави впечатление през различните години и различните генерации, че ето, примерно, питат даден човек, който се занимава с музиката, ти вика какъв си? Той вика, аз съм композитор. Познаваш ли нотите? Не. И какъв композитор си тогава? Че той има готови програми. Какво толкова? Аз съм композитор. Той каза, не, ти си конструктор. Значи все пак човек трябва да има една нагласа, да познава така нотното писмо, да познава дори повърхностно части от хармонията, за да може тази мелодия, която се е родила в главата ми, която в доста случаи идва от свише, нали, да може да добие тази форма, нали, да се знае каква форма е дадената песен или произведение и така нататък. Според мен, ако въобще трябва да говорим за такава дума, да наблягаме на нея за грешка, аз съм съгласен, че не бива да тръгваме с такава нагласа. Защо? Защото всеки един творец, дори в началния стадий на своето развитие и въобще, тръгвайки като такъв, няма някой, който да каже, аз не си обичам рожбата. За всеки един от нас, всяко едно произведение, инструментално, вокално, то е нашата рожба. Моята, на Ачо, на доцент Забелски, на всеки един от вас. Няма някой, който да каже, нещо не е добра. Всеки си мисли, че е много добро. Аз затова съм привърженик, нека това да прецени нейно величество публиката. Професионалистите мислят по един начин, те се съобразяват с тези компоненти, хармония, ритъм, мелодия, разбира се. Затова съчетанието специално за певческото изкуство има 4 основни фактора, които са много важни. На първо място това е мелодията, текста, акомпанимента или аранжимента и вокалния интерпретатор, който със своите качества дига едно произведение много нагоре или с по-посредствено изпълнение го смъква много надолу и този хит, който е създаден,
ще чака добрия си изпълнител, за да може да достигне до слушателя, зрителя в този вид, в който е замислен от автора. Така че нека да не тръгваме с тази нагласа за грешка, а как да направим тази мелодия облечена във всички тези фактори, за които казах, така, че да достигне до сърцата на хората, да достигне до техния разум и всеки да намери по нещо малко за себе си във всяка една от произведенията. Така си мисля, че е по-правилно да тръгваме. Аз, както казах, тръгваме от негативното, за да вървим накрая да стигнем до позитивното. Ачо, имаш ли нещо да кажеш по този въпрос? Аз ли съм нещото позитивно? Винаги смятам за позитивно всеки един от вас. Окей, да. Съгласен съм с това, което казаха, че не трябва да се тръгва с идеята, че ще допускаш грешки, но трябва да се тръгва с съзнанието, че ще допускаш грешки. И че това е напълно окей. Защото много от нас, когато започваме, аз мога за себе си да говоря, нали, но предполагам, че и при други, падаме в капана да имитираме. Защото харесваме някой изпълнител или определен стил и просто падаме в този капан и някои ни излизат дълги години от него. Да се открият реално какво искат да направят. Но грешки... Да, допускайте всички грешки. Понякога се окаже, че тия грешки всъщност са абсолютно на място, даже грешки, казвам. И по някой път дефекта става ефект, може би. Аз точно това казвам. Конструираме някаква песен и стигаме до етапа да разваляме звука. Как звучи това, нали? Но наистина, това е нещо. Така че грешки страхотни са. Допускайте ги, правете ги. Мога ли малко да допълня, извинявай? Разбира се. Спомням си преди много години един велики изпълнител, Стиви Уондър, правише един от албумите си 2 години. Прави един аранжимент, става сутринта, не му харесва, променя някаква линия в някакъв инструмент. Така се работи, забележете. Големия ум, големия творец не винаги си харесва нещата. Той иска да ги изпипа така, както в неговото усещане и да бъде ярко индивидуален, което Ачо каза, с което съм много съгласен, да търсиме ярката си индивидуалност като творци и като изпълнители. Затова казвам, не е задължително да си харесваме всичко, защото е нашата рожба, а да бъдем доста детайлни и да правим анализи, нали, кое би донесло успеха на дадено произведение. Така че просто само допълвам това, което Ачо казвам. Сега тук сценария, по който съм си направила въпросите, съвсем ще стане на пух и прах, това е абсолютно ясно. Затова, понеже вие казахте, Стиви Уондър дълго е правила една песен, в едно интервю на Ачо, тук с нашите колеги, ти каза, че песента Ехо е отлежала страшно дълго време и дори си мислил да я оставиш. Какво се прави практически, когато правиш една песен и тя забие в някакъв момент? Оставаш я. И ако, както се казва, е писано, или ако ти хрумне, или ако усетиш, че трябва да се върнеш към нея, се връщаш. Ако не е... Това е. Аз имам много проекти, които са на етап, който няма да се завършат никога. Може би. Но тази песен специално Ехо беше така, защото аз не знаех какво да правя с нея на английски. Тя беше на английски първо. И за какво? И нямаше съобщение в нея, така да кажа. Беше просто мелодия, текст, някакъв там и това е. Но понякога се случва, ето казаха ми за този конкурс. Аз тогава бях на 29 и си викам, айде, скоро ставаме на 40. Но не знам, усетих, че трябва да се впусна в това и мисля, че беше правилно. Доцент Забърски, как да разберем, че една идея става за песен? Защо сега към мен са насочени философските въпроси? Аз съм най-малко философски настроен. Това е пак философско. Как беше въпроса? Защо една идея, как разбираме, че една идея става за песен? И това не мога да отговоря. Да давам нататък. Вътрешно чувство. Нататък какво има? Кое е по-важно, една мелодия или хармонията? Философски ли? Не, тук вече, където трябва. То стана въпрос за това. Добре. Вижте, то наистина ще стане какафония, защото опитваме се да отговорим конкретно на зададения въпрос, ама то е невъзможно. Е така и с музиката, и с песента. Докато
ви слушах докато говорите и докато гледах младите хора, които, разбира се, една голяма част от тях аз познавам. Живеете в много деликатно време, дръзвайки да се потопите в тези дебри, защото живеем във времена, където музиката вече е бизнес. И тук вие сте много напред с материала, защото живеете в тези времена. Да съумеете да продадете това, което създавате като музика. Това е много трудно. Аз не го умея, признавам си. Но пък съм много откровен в... Всичко ще го изведа от базата на моя опит. Но аз съм много откровен в това, което правя. И когато работя в къщи и създавам нещо, но не песен, а в областта и в сферата, което аз пиша, също музика, съм много откровен и много чист към музиката. Такъв трябва да е и вашия стремеж. Но, както казах, живееме в бизнес времена. За мое огромно съжаление като музикант, музиката вече става повече аудиовизуална и не случайно ние сме тук и точно в този център. За публиката наблюдавам, че вече е по-важно кой седи отпред и как изглежда. А това, че той си отваря устата, звучи някакъв плей, син, бек отзад. Може би това не е важно. А това, което вие правите, в крайна сметка трябва да отива и да достига до уважаемия зрител, публика и прочее. Живеем във времена, ще стигна и до мелодията, и до хармонията, където именно мелодията и хармонията вече не играят, не са никакъв фактор. Защото кой застава за това да се пише музика? Вече вие сами си пишете текста, музиката, аранжимента, сами си я изпълнявате, сами си каните публиката, сами си шиете дрехите, ако щете, и прочее, и прочее, и прочее. Ако това е бъдещето, аз лично нямам нищо против. Качеството... Талантлив човек, познавам го, ще дам един пример. И понеже съм много откровен и нямам, така напоследък чувам от студенти, че нямам цетка на устата. Да, нямам. Както и трябва да е. Нямам цетка. Талантлив човек, който е спечелил конкурс. Аз не мога да си спомня неговата песен. Като музикант и твърдя, че съм добър музикант, имам слух и така нататък. Няма да ми се смеете, но мога да запея песен, силно казано да запея, но да се подсетя за песен, примерно на братята Аргирови, които скоро се върнаха в България. Трик, Лили Иванова, Мими Иванова, старото поколение. Той е спечелил. Не мога да я запея. Мога да запея нещо на Моцарт. Не песен, ами нещо от инструменталното му най-вече творчество. И тук стигаме до... Ти не ми се сърдиш, пък и да ми се сърдиш, пак аз не съм виновен. Нали? Не мога да я запея, бих искал да я запея. Спечелилата песен и ти... Истината е, че я записах в толкова висока тоналност, чакай, че аз не мога. Не се оправдавай. Човек, ние така сме устроени, ето веднага да почваме да се оправдаваме. Няма да се оправдаваш. За мен е като музикант и със сигурност и за този човек, който седи до мене, мелодията е много важна. Най-важното нещо за една песен е мелодията. Ако вие не можете да създадете мелодия, сте обречени. Оттам нататък стигаме до... Айде, за хармония чак няма да стигам, че там навлизаме в едни адски дълбоки дебри. Текста, господа и момичета, млади хора, текста не е нещо случайно. Аз като разговарям с хора, които така са любители и потребители на музиката, като става въпрос за песен, те ми говорят за текста, какъв текст има в песента. Така че това нещо е много важно. А аз напоследък от младите хора не чувам текст.
Сещам се веднага за нещо друго. Дори и да има някакъв текст, аз не мога да го разбера, защото няма мелодия и понякога в повечето случаи този, който изпълнява, той няма дикция. И дори като си пусна телевизора в къщи и това, което аз гледам и това, което вие гледате, се напъвам да чуя какво е. Тоест факторите са много. Аз казвам пред вас, пред млади хора, това, което аз мисля, и то е много мъничко, защото ние нямаме и време много да философстваме тук пред вас. Аз ви казвам какво мисля, той и той, а вие сте длъжни да не се съгласите с това. Вие го приемате, длъжни сте да го приемате, защото сме заедно. Развали ли се микрофона нещо? Не, чуваме. Аз мога да говоря и без микрофон. То е леко иронично звучи. Да, след като ме слушате, дошли сте да слушате. Не сте длъжни да се съгласите с това, което ви се казва, защото музиката наистина е нещо относително и кой ще каже, че моето е хубаво, пък твоето не е хубаво. Имам въпрос, значи добре съм се справил. Благодаря. Идеално. Ушите са ми отворени тъй, както и устата. Тъй като споменахте мелодията и текста, от началото исках да ви попитам, обикновено когато пишете песни, кое е първото, което идва по-често? Дали мелодията или текста? Дали се водите от ритъма, който идва? Много хубав въпрос. Разбрах? Да. Окей. Само една скоба ще отворя. Аз не съм песенен композитор. Песенен автор. Да. Песенен автор. Смених думата композитор с автор. Не съм сонграйтер, казано на хубав български език. Имал съм няколко опита. Мисля, че най-напред казват, че ритъма трябва да е. Нали? На света първо е дошъл ритъма. Да приемем това за факт. След това мелодията трябва нещо да ми зазвучи в главата, ама да се лее мелодия. Нали? В кавички да се лее мелодия. Или просто някаква идейка, която ще отида после и ще чукна на инструмента, който ползвам. Нека при вас това да бъде пианото, универсалния инструмент. Или синтезатора, каквото имате под ръка в къщи. Хармонията е нещо много... Майка плаче. То е много хубаво нещо. И кой мисля, че кой спомена, дали професора, дали ачката... забравих какво беше. Нищо не мога да се сетя. В момента няма значение, защото много мисли нахлуват в главата ми. Но в това, което правя аз в моята си работа, която вие не я знаете, защото аз не мога да се продавам. Нали? Не мога да се продавам така, както бих искал да се продавам. Не притежавам тези качества, но не страдам от този факт. Знаете ли, наскоро в този майсторски клас ще ви дам един съвет на всички. Не дейте да бъдете инструменталисти в онзи смисъл на думата, но бъдете приятели с инструмента пиано. Приятелски. Никой не ви кара да правите кариера, да бъдете велики пианисти. Но пианото е универсалният инструмент, който ще може да ви помогне да създадете нещо наистина качествено. И за да не искате да живеем във времена, където има много информация и ние сме еклектици всичките, защото информацията е много. Ето това исках да се сети. Пианото е акустичен инструмент. Там разчитате само на неговия звук и на вашето съзнание, на вашия талант. Нещо също много важно. Как се създава мелодия, хармония с талант. Трябва да има талант. Знанията са много важно нещо. Не знам, аз ги слагам така нагоре-долу на една плоскост. Талант е много хубаво. Не всички от вас тук в тази зала имат талант да правят това, за което говорим сега и ще се говори. Не всички. И това не е срамно и не е лошо. Вие представяте ли си вие всички тук да бъдете музиканти и да създавате, да пишете по 10 песни и те да отиват в пространството в България? Вие ще умрете от глад. Най-малкото. Вие ще умрете, вие сте обречени. Тя седи и казва, защо откъде на къде нейните 5 песни, а не моите 8.
Нещата са много съвкупни. Разговорът е безконечен, той наистина е философски, психологически. Но наистина таланта е много важно нещо за едно създание да бъде добре, творец. И едно време е било трудно. Ако сега говорим, че е трудно, и в онези, когато пък аз съм бил дете, и го, разбира се, помна професора си, той е бил, бъдейки по-голям, но тогава имаше мелодия, още говоря за този аспект. Имаше песни, които се помнят. Да, те са от тези песни, които се въртяха по радиостанциите, както и сега, но тези песни, силно казано песни, които сега се въртат по радиото, 90%, те са незапеваеми. Да, ако ми ги наложат и аз попадна на тях, ще кажа, да, това е онова, това съм го чул и т.н. Но еднократно, ако чуя нещо, не е нещо, което да ме жегне да го запомня. А това е много трудно се прави. Не може да седнете и да кажете, аз ще седна и ще напиша един хит. Как така става? Ти вече знаеш, че си написал, ако не стане хит. Какво правиш, бе? Пише един хит. Ако не стане. Сядате да творите. Да, това е творчество, вид творчество. Но повече разчитайте моля ви, на аналоговото. Там с машината, като това ми напомня, това ще го сложа тук, хоп, песента стана, сега ще почна с текста, как си, добре съм, ти, нали, да. Поговорих ли достатъчно за мелодията? Пак ще се върнем към вас. Аз искам обаче да допълня нещо. Ми дадохте знак, че... Искам да допълня нещо в този така смисъл. Да, в този аспект. Мелодия или хармония? Първо, има доста автори, които първо мелодичната линия някак си им се спуска от някъде. Или едно тананикане. Едно досег с природата. От някъде някакъв звук и това се ражда, както Михаил Иванович Глинка, известният руски композитор, е казал, народа създава музиката, ние, композиторите, само я аранжираме. Разбира се, аз го казвам в друг смисъл. Разделям нещата на две за въпрос. Преди много години, във времето, в което аз съм бил изпълнител с моята група, имаше на първо място, започваше мелодията. Композитора създава една мелодична линия, но търси от известни автори на поезия хубави текстове, върху които той да я променя, хем да има мелодичната линия, да се лее, както доцент Забревски каза, и да има смисъл с текста едновременно. След това вече той решава дали той ще прави аранжимент, оркестрацията или ще дава на човек, който е много добре обучен в това. Защото не е задължително един автор да умее абсолютно всичко. Тогава беше разделено. Автор на музика, отделно си има автор на текстове, това е така наречената текстова поезия. Автора на аранжимента, в редки случаи се правеше от един и същи човек. Но върху едно стихотворение се сяда и се конструира, мелодията се променя от това, което е дошло като идея. В днешно време по-разпространено е първо да се прави мелодията и след това да се натаманява текст, без да се ползват известни текстове от стихосбирки. Сега вече е повече на мода точно тази текстова поезия, която самите изпълнители си правят, когато имат, разбира се, тази инвенция да пишат и стихове, освен мелодия. Някои правят и така наречените аранжименти или оркестриране, както е много модерно, различни академии от години вече правят срещи с сонграйтери, които се събират и конструират. Един дава идеята за куплета, друг дава идеята за припева, трети каза, аз имам страхотен бридж в главата. Един отбор създава една песен и това го виждаме в Евровизия. Там така се наложи много това. Един отбор създава една песен. Преди не беше така. Нали ви казвам, ражда се една мелодия, но тя се съобразява с текста от
стихосбирка. И не ни се позволяваше. Просто такова време беше. Комунизъм. Не ни се разрешаваше да бъдем свободни. Сега съм много щастлив, че вие сте свободни и колкото по-свободни сте, толкова по-качествена музика може да правите. Защото просто сте свободни хора. Аз съм много щастлив, че сте такива. Винаги съм бил съпричастен към младостта. Самият аз, моя дух е много младежки и много ги разбирам абсолютно всички, които и моите студенти, които виждам тук. С Тино заедно сме били и жури. Мона е водеща, една от водещите на нашия конкурс. Всички много добре знаят, че аз много ви обичам, защото познавам болшинството от вас, от конкурси от може би 6, 7, 8 годишни до като дойдете в университетите, после отивате в форматите. Аз съм благословен и се чувствам такъв, защото познавам от хората, които са от пионерите на шоу-бизнеса. Включително и доцент Заберски, мили светлина, душата му, това е бащата на доцент Заберски, на Ангел. Защото той беше един от хората, които бяха върховете и корифеите в областта на джаз музиката, оркестрацията, което той е предал на Ачо. Ачо беше много скромен да каже. Той пише уникална музика и уникални аранжименти в посока джаз. Има страхотни познания в областта на хармония, класическа и джаз хармония. Не сме се събрали да си правим комплименти, но казвам, че това, че той не умее да се продава, просто защото тази музика е, може би, не толкова масова. Вие в момента е нормално като млади хора и като виждате какво става по света, леко да заимствате и да правите български образци. Няма нищо лошо в това. Въпросът е друго. Аз бих ви препоръчал да имате своята ярка индивидуалност. Дали ще е на фолклорна основа, което прави Мона, дали ще е това, което правят Тино и Роби. Познавам всичките. Ачо много ми харесва. Много се радвам, че започва да се говори за вас, започва да се шуми, започва да ви харесват. Дори, нали ви казвам, аз даже преди малко му казах при нашата среща. Харесвам и аз с удоволствие, ако имам някаква песен, ще се обърна към Ачо и ще кажа, много те моля, да видим някакъв по-съвременен, по-модерен аранжимент да направим на тази песен. Голям привършеник съм на връзката между различните поколения. Не бягайте от това нещо. Всеки един от вас и от нас може да научи взаимно нещо. Един от друг. И затова съм голям привърженик на тази симбиоза между поколенията. Преди много години, и с това привършвам, когато стана така наречената демокрация 89-та година, имаше едни хора, които аз наричам емисарите на злото. Те ходеха да обясняват на различните поколения, търчат като някакви решетарки, нали, да обясняват, примерно, отиват при мала генерация като вас, вие знаете ли уния викате от естрадата? Първо, няма такъв стил музика. Естрада е място, където човек показва своето изкуство. Но понеже беше забранена думата поп-музика, забележете, идва от Съветския съюз. Тогава се казваше заслужилият дятел на естрадата, народният артист на естрадата, а това е място, където аз мога да пея, да гълтам огън, друг да ми акомпанира, трети да това, но това е място, а не стил. Просто трябва да го забравим това нещо, което. Но, когато сме се събирали и ние да правим неща, трябва да ви кажа, че сме правили невероятни хватки, само и само за да мине песен на комисия. И за това аз съм голям привърженик да има симбиоза между различните поколения. Малко хора знаят, че първия рап в България е направена от моята група Трик. Песента се казваше Диалог. Позната е като работно заглавие, ама вътрешен глас. Ходих покрай автора, композитора Найден Андреев, който вече не е между нас, и непрекъснато му ходи и му казвам, Начо, да направим един рап тук. Той вика, ми се маха от главата. Вика. Аз съм привърженик на новото. Бях много повлиян от MC Hammer. Значи винаги имаме образци. И Рей Чарлз го питат, вие заимствали ли сте от някой? А вика, да, от най-големия. Кой е той? Нат Кинг Кол. А от вас има ли някой, който да е заимство? Да. Имам чувството, че това момче, вижте как говори, това момче Джо Кокър е спало с албумите ми.
Той слуша фрази, развива, докато си направи ярката индивидуалност. Не е невъзможно. Затова голямата ми молба е, когато пишете, когато конструирате песни, слушайте се да има мелодика, да има стойностен хубав текст, да има чудесна хармония като развитие. Нали? И разбира се, нека различните поколения да бъдем във връзки. Можем да си помагаме един на друг, както се казва, нали, затова сме приятели, да се използваме в края на кращата. Да. Добре, като казахте поколения, преди да дам думата на гостите в залата, нека да попитаме Ачо, може ли аранжиментът да превърне една посредствена идея в хубава песен или обратното, аранжиментът да убие една добра песен? Да, предполагам. Аз по-скоро смятам, че ако идеята е добра, без значение в каква дреха е, пак ще е добра. Защото имаше едно такова като тест да направиш дали една песен всъщност е много добра, това, което каза доцент Заберски Ачо. Да, Ачо. Това, което Ачо каза за хармонията и мелодията и всичко друго. Просто... Извинявай, забравих пак въпрос. Просто се замислих за нещо друго. За ролята на аранжимента. Аранжимента може много да вдигне със сигурност една добра идея или да я закопае, както и той се изрази, но според мен, ако идеята е добра и можеш да изсвириш, точно това иска да кажа, на пиано само единствено и да изпееш така в стаята си и да е добре, значи е добре. Ако не е, сигурно не знам какво да кажа. Скъпи таланти, питайте. Здравейте на всички. Искам само да кажа нещо, че до някъде с мнението на господин Ангел Забърски не съм съгласен. Относно, че в днешно време по българските радиа няма лесно запеваеми песни. И... Не слушам постоянно радио, но до това, което съм попадал... Просто примерите са тук при нас и това са Мона и Тино, които наистина смятам, че песента на Лей е много кетчи и лесно запеваема песен. Моля да го подираме наистина за тази песен. И смятам, че още на първо слушане може да грабне хората и да я запомнят много лесно. Чудесно, много ти благодаря. Много ти благодаря за това, което казваш. Благодаря. Аз приемам критиката. Както казах, имам мнение, а вие сте длъжни да не се съгласявате с него. Така че всичко е наред. При все, че наистина изслушам и потребител съм на друг вид музика и не само джаз, разбира се. Така че ще се постарая обаче за следващата година, ако сме живот и здраве, сме заедно, ще почна да слушам тези радиостанции, където се въртят тези неща, за да бъда малко повече в час и да не допускам тази грешка. Ето и ние се учим също, докато сме живи и докато можем. Добре, нека да минем мъничко към ролята пък на изпълнението на една песен. И тук да попитам професор Етиен Леви, как един млад изпълнител да намери собствения си глас, а да не копира? И как да разбереш, че техниката ти служи, а не ти пречи? Точно преди малко казах за заимстването. Няма изпълнител, който да е започнал да пее от дълги години, от 2002 до този момент. Това са колко? 24 години. Съм канен на различни журита и на някои от тях сме били заедно с Тино. Ние сме различни поколения. Аз седях от единия край на масата, той седеше от другия. Трябва да ви кажа, че разликата в оценките ни бяха най-много беше само 25%, което означава, че ние мислим еднакво. Тино така беше, нали? Във Варна. И пак ми задай въпроса, моля. Не, защото ми бушуват много мисли. Аз мисля много напред. Как един млад изпълнител да намери... Добре, един изпълнител да намери своя глас, а да не копира? Първоначално винаги идва момента на копиране. Няма как, защото още от тези конкурси, когато се явяват изпълнителите, те пеят кавари. Подсъзнателно идва копиране. Няма как да има ярка индивидуалност веднага.
всички просто се втурват да се опитат да наподобят техниката на Марая Кери, на Джеси Джей, на Кристина Агилера и на плеяда от фантастични изпълнители. Хубаво е това нещо. Заимстването до някъде, докато си изработят собствения си стил. Той идва в последствие. Никога не става веднага. Кога обаче идва той? Не когато се пеят кавари, а когато се пише авторска музика. Тогава вече трябва да блеснат истинските изпълнителски качества на съответният изпълнител. По едно време на конкурсите забелязах, че има една много пагубна демонстрация на диапазони. Особено във високата част на диапазона, тази теситура, където е едни брилянтни, бравурни пасажи. Една R&B техника, където 5 минути се върти около един тонален център и аз вече главата ми не знам къде. Но не съм противник на това демонстрация на добра техника. Окей, подготвено добре. Но, пак ви казвам, ярката индивидуалност идва, когато почнете да си правите или да ви правят авторска музика. Ето това е предизвикателството. С вашите вокални качества, какво ще направите тази песен да бъде издигната много нагоре или няма да иска никой да я слуша. Защото в днешната съвременната музика винаги и преди гласът е част от партитурата. Той не е само самостоятелно. Имаше певци от предишните генерации, където не се интересуват много от музиката, гласа трябва да блести. Сега нещата са други. Част от партитурата е вътре, в аранжимента. И прекрасно е всеки един да се усъвършенства, нали? Да умее да диша правилно, защото във вокалната техника това е номер 1. Чувал съм наживо някои хора, които имат доста сериозни проблеми с дишането. А дишането е основата на звукоизвличането. След това идва правилното чисто интониране. Оттам идва артикулативното пеене, което води до ясна дикция. Говориме за умението да изградите песента. Това е динамиката. И вече външния артистизъм. Поглед, мимика. Ние боравим с мимика. Не мога да кажа на прекрасната госпожица да й пея и да й казвам обичам те, нали, което трябва да обичам те. И какво от това? Никаква емоция. Очите, те са огледало на душата. Мимиката изразява това, което ние искам да кажем с нашата чувствителност. Погледа, жеста, походка, танца, ако искате, каквото искате. Въпросът е, има много изразни средства, които са към песента, които да я издигнат още повече и да стигне до сърцата и до разума на хората. Както казах преди, всеки да намери нещо поне малко за себе си. Затова много моля, дори някъде в някои фрази, като щрихи, да заимствате, винаги си стремете да имате някаква ваша много ярка индивидуалност, която да ви направи разпознаваеми. Тук виждам хора, които са се явявали по различните формати в Гласът на България и X-Factor. Нали. Въпросът е друго. Един човек, например, блеса много с своята брилянтна техника. Хубаво, обаче пък няма душа, няма динамиката. Хората казват да прекрасен глас. Страхотни пасажи, бравурни, демонстрация на невероятна техника, диапазони, какво ли не. Обаче не ме докосна. Не ме докосна. А най-важното нещо е това, за което всички ние работим, в частност вие. Което нейно величество публиката. Тя ни издига или ни смъква. Пожелавам на всички да бъдете от тези изпълнители с прекрасни песни, които винаги да бъдете любими. Те да ви искат. Тогава вече пълна е любовта помежду ни. Затова наистина голямата ми молба да мислите за тази ярка индивидуалност, тембрална динамика, като изграждане, да умеете да изградите песента. Това са, разбира се, неща, с които, както каза Ачо, не сте длъжни да се съобразявате. Аз само препоръчвам, дори не ви съветвам. Вие сте достатъчно интелигентни на ниво, за да мога аз да ви давам
съвети. Само препоръка е това, за да може да бъдете изпълнители на високо ниво. Тъй като до края на първия панел имаме 5-7 минути, имам един въпрос към вас двамата за това, защото сте част от журито на това трето издание на конкурса, и един въпрос към Ачо. Ще ви помоля за сравнително кратки отговори и отново, ако публиката има някакви въпроси, готови сме да си ги зададете. Вие сте част от журито в първите всъщност 2 издания на конкурса, сега и за третото издание. Когато се получат 50 или 100 песни, или колкото получим до края на месец март, кои са критериите, които на подсъзнателно или на съзнателно ниво взимате предвид, че да отделите една песен и да я предвижите към финала? Това е нещо, което ние говорихме. Аз не бих си позволил лукса да давам рецепта за създаване на хит, защото, повярвайте ми, такава рецепта през всичките ми години няма. Значи това нещо се случва просто. Случва се една песен, когато най-малко предполагате, точно тогава се случва този хит. Когато вече до такава степен е разпознаваема, че не може да ви излезе от главата. Дали с куплетната форма ще е разпознаваема, дали с припева или брича, няма никакво значение, както вие си решите. Има ли един елемент на нещо, което просто не може да излезе от главата на хората, вече хит е на лице. И на първо място аз бих си позволил да кажа, че като чувахме още на първия, на втория конкурс, винаги съм се стремял да чуя мелодичната линия, да чуя хубавия, стойностния текст и да усета тази хармония, разбира се, ритъма. Без него на никъде не сме. Дали ще е в мидъл темпо, дали ще е бързо темпо или прекрасната балада, няма никакво значение. Искам тази песен да ме грабне. Разбира се, крайният фактор, това е вокалният интерпретатор, който прави песента да достигне, както казах, до сърцата и до разума, всеки да намери нещо поне малко за себе си. Така че това слушам аз лично. И много съм радостен и щастлив, когато чуя, че млади хора правят точно такава музика. И пак казвам, много ви моля, не се опитвайте да копирате, няма начин да не заимствате, защото световната музика дава невероятно много и количество образци. Винаги се стремете да имате и в творчеството си като автори и като изпълнители да имате своята ярка индивидуалност. Това лично мен ще ме направи щастлив да го чуя на този трети конкурс. Благодаря, доцент Забърски. Не дейте да ползвате изкуствения интелект, защото това е престъпление за това, което ще правите. Не дейте. То вече толкова е развит този изкуствен интелект, че ние няма да ви фанеме. Не, наистина. Бъдете откровени. Да, наистина бяхме в две комисии. Това, което ми направи впечатление, ми беше много трудно. Вкуса, който имате, е горе-долу еднакъв. И това, което показвате като песни, е една леко крива права. Няма нещо, което да блесне. Аз лично, от това, което получавахме, да, много ми е било трудно. След чуването на първата, вече на третата, четвъртата, отново не помня какво беше, за кое да гласуваме. Казвам ви съвсем откровено и отговорно. Ако ще се създава нещо, нека да бъдем малко по-позитивни. Бих се радвал на нещо по-живо като музика. Може да е латин, може да е... каквото искате. Баладата също е много хубаво нещо, стига да е балада, която да ти бръкне тук под лъжичката. Вече имаме получени 4 балади. Да, ето, значи не случайно съм го казал. Дайте нещо по-позитивно и без това не сме смачкани от живота. Така стъпкани сме. Е малко по-весело. Не дейте без драми, няма нужда драма. Нали? Любов нека да има. В една жива песен също може да има любовно чувство, любовен темперамент и прочее, и прочее, и прочее. И си я измислете на пиано и после на компютъра. Много ви моля, измислете си я така. Ако не можете, извикайте мене, ще ви помогна. Ако е от женската аудитория, мога малко по-късно да дойда у вас, да помогна за песента. Шегувам се, разбира се.
Но наистина, ако някъде някой от вас се затруднява с нещо, винаги може да ползва. А тези, които не знам, тези, които са тук в университета, ползвайте, имаме корепетитори, има и нас. Не е срамно да поискаш съвет. Ние всички се учим. Аз няма да, нито аз, нито той, нито който иде, нито Руд Колева, която тук що видях, влезе в залата. Никой няма да ви откаже, даже с радост ще ви помогнат за идея. Не стреляйте на сляпо, ако сте много доволни и нямате нужда, разбира се, няма да се допитвате. Не е срамно да попиташ за знания, дори и за музика. Питайте. Желая ви. Те не питат. Да. Те имаше един въпрос и една критика. Да. Не питат. Не, критиката е хубава, нека да има критика. Аз затова се мъча с въпросите, вместо вас да ги задавам. Но задавайте смело. Сега ви е паднало. Браво! Браво! Леле, как ще стигна до там? Викайте. Чакай, таланта и душата са много хубави. Да, искам да ви кажа, че аз съм много щастлив, че залата е пълна с млади хора, което съм наистина много щастлив. Благодаря. Ако душата и талантът е това, което е най-важно, то музикалното образование обезсмисля ли се? Много добър въпрос, благодаря. И аз. Как ще се Ние къде сме в момента? Ние сме във висшето образование. Нали тук е висшето образование? Музика трябва да се учи, разберете, мили млади хора. Това го говоря тези, които ме познават, знаят философията ми за музиката. Музиката е нещо много сериозно. То е много красиво, то не може да го пипнеш с ръце, но музика трябва да се учи, за да се случват качествени неща. Иначе става дилетантщина, с която сме заобградени и заобиколени. Музика, все едно, ние говорим на български, това е и вие ме разбирате, защото говорим на един и същи език. Ако аз говоря на някакъв развален българ, как ще ме разберете? Какво е? Така е и с музиката. Затова мелодията, хармонията, ритъма, аранжимента и прочее, всичко това, за което стана въпрос. Тук за тези неща се учат. Ами музикална форма, сещам се за още нещо. Знаете ли колко песни идваха по 5 минути? Имаше и кратки песни, и дълги. Формата е много важно нещо. Форма, съдържание. Това са думи, които чувате в ежедневието си постоянно. Те са много важни. Как да конструираш една песен, че тя трябва да почне от някъде, че да има кулминация, че да затихне, че края е много важен, говоря го на всички. Края, той остава последното впечатление, финала на песента. Музикалното образование е много важно. Образованието по принцип е много. Аз се възпалих малко, защото живеем в такива времена, където постоянно се говори за образование. Учете, защото един ден вие ще имате деца и вие ще бъдете на нашето място, вие ще бъдете възрастните люди. Така е, това е нормално да бъде така. Музика трябва да се учи. Също както правото законите, както в правото има закони и в музиката има закони, те трябва да се научат, да се знаят, за да могат после какво? Да се нарушават, естествено. И вие като млади хора ще ги нарушавате. Но това е много важно. Музика трябва да се учи от до. Ние сме малко като влак, който набира скоро съвсем постепенно. В началото така по-общи приказки и по-лоши въпроси. И сега вече започват въпроси от аудиторията. Имате думата. Много благодаря. Таланта безспорно е много важен. Както каза Ачо, познанията, дори по-бегли, са задължителни, за да може човек да конструира, да бъде автор. Само, че има едно нещо, което аз съм забелязал през годините. Дори да имате някакви прекрасни образци, ако те не са в синхрон и не кореспондират с това, което е модерно, нямам как да се оправите. Вие знаете много добре, че модата идва отвънка. Ние нямаме ярка индивидуалност като традиции в нашата музика и винаги копираме и това, което се случва по различните лейбъли. Тук имаме представител на Music и
след малко ще може да бъде разяснен този въпрос. Защото съм го забелязал при малите хора, при малите творци. Пак казвам, не съм против, защото съм от това поколение. Напротив, много бързо се ориентирам за броени часове, точно какво се случва, какво се изисква. Обаче всички щукват в една и съща посока и се добива една уравнобиловка и ми липсва ярката индивидуалност. Защото, примерно, нещо е много модерно. То се котира, а това е нещото, което ще бъде в абсолютно всички радиа и телевизии и ми липсва тази ярка индивидуалност, което като изпълнители и като автори би трябвало да направите. Затова винаги трябва да се замислите дали искам да бъда нещо по-различно или ще бъда в общата маса на това, което се нарича модерно. Просто вие си помислете за това нещо. Аз не съм противник на тези така посоки в музиката и в развитието. Но го забелязвам, че е една лека тенденция такава. Това исках да кажа. Още един въпрос от мен, извинявам се. Исках да попитам колко важна е обратната връзка, когато даден автор така има идея и започне да пише песен, да речем прави я сама. И какъв кръг от хора трябва да бъдат включени в този, или от ваш опит, какъв кръг от хора са включени в това да дадат обратна връзка, тъй като когато човек, дори като пише текст, има нужда от някой да коригира, да погледне, да каже това е добре, не е добре. Така че това ми е въпрос. Аз мисля, че това, което казаш, скъпа Евелин, че да бъдем по-кратки, не е много възможно. Защото усещам, че на тези млади хора кореспонденцията ни с нас, които ушким сме от друго поколение, трябва да бъде много по-близка. Аз го казах и преди. Аз съм страхотен привърженик на връзката между различните поколения. Просто такъв ми е характер. Аз харесвам, обичам младите хора, усещам ги, разбирам ги, мисля като тях. И затова казах, че не е важна възрастта, а състоянието на духа. Етиен, въпросът беше за коректив. Да, коректива. Как да стане, ако има една добра идея, както госпожицата каза, нали? Която обаче трябва да бъде поднесена на хора, които трябва да одобрят това нещо. На първо място, вие трябва да одобрите това, което правите. Да го заобичате, за да го предложите на тези, които ще кажат да или не, или да го предложите с най-добри чувства, с най-добрия вид, който вие мислите. Да. След това, ако нещо имате проблем с текста, дали ще има някаква прозодия или дали ще има някакво текст, който е неудобен, естествено, може да се допитате до специалист, който да каже нека да намерим една друга дума, която ще ви е лесна за пеене. Същото важи и за мелодичната линия, същото важи и за хармонията, същото важи и за аранжимента като цяло. Винаги може да се допитате, ако не сте сигурни. Ако сте сигурна и предложите вашия проект, добре дошъл. Това е моят отговор. Добре, благодаря. Последен въпрос с кратък отговор. За да минем от аналоговата към дигиталната ера. Ачо, ползваш ли изкуствен интелект? Разбира се. В коя част и докъде? Ползвам го, защото аз трябва да съм запознат с това. Нямаш избор. За добро, да кажем, че за добро прогреса не може да спре. Това, че ние ще недоволстваме като артисти, че по една или друга причина това е, може би, кражба на интелектуален труд, защото не знам дали е известно на хората тук, може би със сигурност. Spotify отказва да махне тези неща или да има някакви регулации с изкуствен интелект и на ден по 7 милиона песни или нещо, което може да греша, се пускат. Греша със сигурност. 150 хиляди. Тоест, ние сега не само, че се борим с себе си, не че се борим, че с колегите, които релизват песни, за минута може да изкара песен, която е готова за качване. Но ползвам изкуствен интелект, за да мога да разбера реално
дали мога да ползвам някаква част от него, която да ми помага за нещо. Но Добре, до значи, сега... говорим за част. Да, за Не част. е- Тоест, това, което е хубаво, примерно, не знам дали с имена да казвам кои са изкуствените интелекти, дали има смисъл. Суното, то се развива, то е най-известното до сега май, то се развива до степен, до която можеш само с тананикане в микрофона да наредиш примерен аранжимент по-бързо. Ако искаш като мокъп да го направиш, супер. Нали, защото понякога отнема повече време. Не съм за това обаче след това да се релизва. За гледна точка да тестваш по-бързо нещо, окей, но не. Добре. Тъй като казахме, че този конкурс няма да приема песни, създадени изцяло с изкуствен интелект, Може да какво ще ти надяваме кажа? се на вас да ползвате естествения си интелект. Ами, нека да благодарим на менторите от първият панел.